Днес Русе се прекланя пред делото на националната героиня Тонка Обретенова. Тя се включва активно в организираната национално-освободителна борба. Саратник и доверено лице е на Васил Левски. Нейният дом е сигурно убежище и организационен център на революционните дейци. Благодарение на нея, семейството й от обикновено се превръща в част от младата българска нация, за която проливат своята кръв, каза в словото си директора на регионалния исторически музей, професор Николай Ненов. Баба Тонка, или както се е наричали Буле Тиховица, е необикновена жена. И от малка, и като по-голяма, тя е правила впечатление на всички и всъщност и благодарение на нея са могли синовете и дъщерите й да бъдат тези различни личности, да се превърнат от едно обикновено българско семейство в част от младата българска нация. Да пролеят кръвта си за тази нация, за да бъдем ние свободни. Русенци трябва да се гордеят, че са родени тук и че носят героичния дух на баба Тонка, каза в словото си по повод годишнината от кончената на великата българка кмета Пенчо Милков. Но баба Тонка остава в сърцата на поколения българи с нещо много свято. Не е лесно да посветиш себе си в борбата и да дадеш себе си и живота си. Това е много трудно. Но дважде по-трудно е да дадеш децата си за борбата за свободата на България, за да има нашата родина. Това е много трудно решение. Да дадеш дома си. Сигурността на децата. Тя е съпруга на един от саратниците на Раковски. Цялата атмосфера в техния дом е атмосфера на обичащите България. За упокойна молитва за 130-та годишнина от кончената на баба Тонка Обретенова отслужиха свещеници от Русенската света Метрополия. На края на церемонията бяха поднесени венци и цветя в знак на преклонение пред делото на баба Тонка.